Сега във времето за регионална библиотека Любен Каравелов казвам добър ден на Станимира Бакърджиева и ще те помоля да напомним за този толкова интересен за всички конкурс, който вече се провежда за поредна година, международен, да, за разделител. Да, добър ден. Всъщност той се организира? Конкурсът за художествен проект на книгоразделител на тема Пролетно таинство се организира за трета поредна година по инициатива на библиотеката в район Урсус, Варшава. В него могат да участват млади хора на възраст от 5 до 24 години. Участниците имат възможност да представят пролетните празници и обичаи на своите страни. Всъщност целта на този конкурс е тези празници да се представят като част от проектите на участниците и по този начин те да опознаят културните традиции, тяхната красота и духовен смисъл. Всяка година има различна тема, нали така? Да, всяка година. И тази година е вече пролетно таинство, защото всъщност такива обичаи има всеки един народ. Да, те са малко по-различни. Но различни. Това, което участниците в конкурса трябва да знаят, е, че се допускат всички познати графични, живописни, смесени техники. Могат да се използват различни материали и формати на проектите за книгоразделителите. Всички наградени художествени проекти ще бъдат отпечатани във вид на книгоразделители от самите организатори на конкурса от библиотеката в град Урсус. Всъщност крайният срок за предаване на проектите е 10 февруари 2014 година в Русенската библиотека, в отдел Литература за чуждоезиково обучение. Библиотеката се ангажира с изпращането на творбите до организаторите. Всъщност ние улесняваме участниците по този начин. Разбира се, всеки един художествен проект трябва да бъде придружен с формуляр за участие и този формуляр, както и регламента, пълния регламент за участие в конкурса, могат да се намерят на сайта на Русенската библиотека. А за допълнителна информация участниците могат да се обърнат към колежката Теодора Стоянова от отдел Литература за чуждоезиково обучение. Телефонът е 0878 574 925. Аз, доколкото знам, години наред има огромен интерес към този конкурс. Миналата година много наши деца получиха награди. Да. И хубавото е, че всъщност те творчески не са възпрепятствани от някакви, кой знае какви ограничения и изисквания, а всъщност, доколкото помня, имат пълна свобода да творят както си искат, в каквито искат размери и в какъвто искат стил. Да, точно така. Миналата година децата, които участваха от Русе и Русенска област, бяха 150. И много от тях бяха и взеха много награди. Бяха много щастливи. Добре, аз вярвам, че и тази година ще има русенци с награди. Благодаря ти за тази информация.